Детенцето идва при нея и казва: мамо, виж каква картина ти нарисувах. Рози във ваза, има слънце. Обикновено реакциите, най-честите реакции на една майка ще бъдат: о, колко е хубава, но тя продължава да пържи. Тази майка: леле, колко е красива, ао, и какви красиви цветя. Сложи ми я на хладилника, ще я видя по-късно. Отиди сега и нарисувай още една картина. Общо взето, най-много 30 секунди до 1 минута и изпращаме детето отново да рисува. Ако можем да сложим някакъв числов израз на това детско поведение и на реакцията на родителят, можем да сложим, че с това положително поведение реакцията на тази майка е било, например, 35. Тя е обърнала внимание, възхитила се, изпратила е детето отново да рисува.